На 6 май църквата припомня делото на свети Георги Победоносец, а народът отбелязва празника с цяла поредица от старинни обреди и обичаи, фолклорни програми и събори. Свети Георги е един от най-тачените и обичани войни светци. Житието му разказва, че е роден в град Кападокия. Живял е по времето на римския император Диоклетиан. Едва 20 годишен достигнал до чин военен трибун в императорската войска. Скоро станал и член на Държавния съвет. Но по това време започнали гоненията срещу християните. За да се подготви за великия си подвиг в името на Господ Исус Христос, Георги раздал богатството си на бедните. След това започнал да защитава братята си по вяра. Напразно бил увещаван от императора да се откаже от Христа. Накрая бил подложен на различни тежки мъчения, които благодарение на силната си вяра в Христос стоически понасил. На 23 април Георги издъхнал посечен с меч. Земното царство е непостоянно, богатството е нетрайно. А мене, никакви земни блага няма да ме разделят от моя Бог. Никакви мъки няма да ме оплашат и няма да разколебаят вярата ми. Свети Георги. Здравейте, уважаеми зрители! 6 май е официален празник в страната ни. Почивен ден, отреден само за празнуване. Почита се свети великомъченик Георги Победоносец. Светецът се възприема като покровител на армията. Ето защо Георгиов ден е ден на храбростта и българската армия. Честит празник на всички, чиято професия е свързана с армията. Нека свети Георги бъде ваш закрилник. Сега, уважаеми приятели, нека да преминем към народната част на предаването. Предстои да ви запознаем с стародавните традиции, свързани с празника. Останете с да сме живи, да сме здрави! Има една легенда, без която не може да мине никой Георгиов ден. Ще ви я припомня и сега. В езеро до град Виерит живял страшен змей. За да умилостивят митичното същество, хората принасяли в жертва на змея по едно от децата си. Накрая дошъл реда на царската дъщеря. Когато девойката застанала на брега на езерото и змеят излязъл, се появил свети Георги върху бял кон. Светецът воин препуснал към змея и го пробол с копието си. В знак на благодарност местните съградили храм на името на своя спасител. Свети Георги! Yeah.
Гергьов ден е с постоянна дата в празничния календар. Както за всеки по-голям празник, така и за този. Народът е измислил много имена. Гергев ден, Гюргов ден, Герги. Говорейки за Гергьов ден, трябва непременно да споменем, че този празник дава началото на лятната половина от земеделската година. Именно това обяснява факта, че в народните представи Свети Георги е повелител на пролетната влага и плодородието. Покровител е на земеделците и най-вече на овчарите и стадата. Хайде, честит празник и на всички български земеделци и овцевъди! Темата за водата в българските традиции е една от най-интересните. Ето защо ще ви запозная с някои от вярванията, свързани с Гергьов ден. Едно от тези вярвания гласи, че по това време на годината всичко е обвито в блага руса. Затова още преди да пропеят петлите на Гергьов ден, хората отиват на някоя поляна и се търкалят в утринната руса за здраве. На Гергьов ден се прави и обредното къпане в реки и извори. След изкъпването се гребва от водата и тя се отнася в пълно мълчание до дома. Там тази мълчана вода се използва за замесване на обредните хлябове. На Гергьов ден магическа сила има и дъжда. Нали се сещате за народната приказка, че всяка капка дъжд на Гергьов ден носи жълтица? Thank you.
няма съмнение, че Гергьов ден е сред най-обичаните от нашия народ празници. Празнува се повсеместно. Днес в рубриката за връщане към корените ще имате възможност да видите как протича празникът в Пазарджишкия край. Обичаят пресъздават самодейците от групата за автентичен фолклор село Голямо Белово с художествени ръководители Русица Тързиева и Анна Кехайова. Ето е Свети Георги! Хубав празник! Здравейте, Георги! Голем празник! Жено, добре, че ставаме по-рано, да сме прави! Всека година сме прави! И Саша, ке сме правите! Така е! Айде, сестрице, дай да постелем тук! Дай! Тук е най-убавото место! А от тук най-убаво се гледа урок! Постигайте, постигайте! Щото пати от селото е почернело гора! Ще се напълни поляната! Село, село ги дойде днеска! Свети Георги, убав ден! Така, така! Ей, кумците ида! Айде, гумбе, Христос воскресе! Истина воскресе! И тая година сте не предварила, ама... Като всяка година, кумица! Ама какво да правя, кумо? Голема челя до тея, улюдиш, време иска! Така е! Ама ще си седнем тук до вас? Тая година е борба за здраве имаме. Живи здрави! Айде, седай! Кумец! Айде, воскресе, кумши! Воскресе, истина воскресе! Наистина воскресе! Айде, кумшинки близо до нас! Тука, тука ги седай! Возьме си в малата, така и на празна. Айде, Кумец, първо ти опитам от твоето вино, да видиш колко е умово и силно. Вина да не пива! Чекайте, ява ти тура една китка на Свети Георги. Ама много сте павли, агави кумшиките, агави! Попръже, идите! Спаско, не мой така! Поп, стари се! А, стари се те, стари! А, не мой! Ага! Иде мал, Спаско, тук сме! Така сипи от нашото вино! Ако дай на нас да сипе! Не, пинете си! Дайте, дайте тук и на кумшиките да бъдем! Чекайте, баба! Дайте кумшики! Здраве! Здраве! Ето ме! Виното убаво ли ти е? Еми, убаво и силно! Жив и здрав! Той само знае да се пари с виното си! Ми не е така! Айде, Георги, остави виното! Най-първо да начукам курбана, да си раздадем за здраве, па тогава виното! Има време за него! Чекай, баба, чекай! Чекай! Мой баба така срамота е! Мая бато ти е тука ми, стари ора има! Ма не може се пресеге през суфрата! Най-да носиш яйцето на Свети Георги! Носи кирчица на кръста да туриш и яйченцето да туриш. Баба, ти се викнем да дойдеш да ручиш. Айде, баба, връзвай, айде. На кой машинки дадем? Дръж, Георги Дочева, богач. Машинки дадем на кумовето. Оти, те са ни най-важни на суфрата. Дай тук. А, така. Айде, невесто. Дай, мале. Айде. Първо ки турим на кумовете. Благодарим, благодарим. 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 Ивай, здрава. Айде, Георги, дай на кумшиите да носим. А, така, къде си, небе? Айде, тури на кумшиите. Айде, кумшии, заповедайте. Благодарим, благодарим. Да ви насплари Господ на година повече да имате. Амин, да, Господи. Ядете, заколете. Е, пашинки се прекръстим и тогава ти се вземем. Овците, най-лубото, най-дебелото сме заклали. Първото беше. Така е, то хубаво е лубо. Мераклия ми е чурбаджията, затова и стоката ми е лубова. Айде, кушите, взимайте си. Такова ми носи. А на здраве. Здраве, живи, здраве. Айде, живи, здраве. Какво сте на бре? Преко е гумата, бре. Манинската щерка открали. Ама що си се развикал, бре? Мисли, за жене не имаш! Друго беше едно време. Друго беше!
друго беше. Трябва да не е друго цвети Георги. Друго време беше. Трай, ама бъде си е намерил. Друго време. Мама от сой. Мама от сой. Ще го видим тоя сой, трай. Кажи мамата. Кумово и ни го слушайте. Радостки си имаме в кащи. Те венчавате и кръщавате, само живот и здраве дай. Амин, дай Боже! Венчаваме, ке кръщаваме, само деца да има, да се раждат много деца. Амин, дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! И на сватбата урото ке водим. Така? Вие до вечера. Сте ми добре дошли в кащи. Георги си имаме. На децата годешки направим. И ягнета има, и вино има. Да дойдете заедно с нас, да се порадвате на децата. Че ви издаваме! Айде на здраве си! Да, да, да! Дойде! Айде на здраве! Здраве! Айде на здраве! Ей, Анко! Ей, ора! Ние ядем и пием, ама гледайте от Аладжовица какъв черен облаце е там. Ке пада голем даш! Ако, Марине, вести! Ма нека завали даш на Гергьовде не златен дъжда, ма всека капка е златица, да даде и свети Георги много барикет тая година. Анко, на ме пинам, а да повеем малко. Ми то празник без песни и без игра не може, ама децата да раздигат суфрата, че ако завали ги намокри чергите. Айде да ги на суфрата. Ей, Анко, ти свекръва си станала. Уродно ти поведеш. Живи и здрави, Тиянш! Тръгна ми е, тръгна ми е, тръгна ми е мори Свети Георги, тръгна ми е мори Свети Георги. Тръгна ми е, тръгна ми е, тръгна ми е мори Свети Георги, тръгна Гергьовдене. Голям празник. Но за загадката винаги има време. Припомням ви въпросът за месец април. Какво е кайца? Отговор на априлския въпрос очаквахме от вас до края на миналия месец. Сега, след като срокът вече изтече, време е да разкрия отговорът. Кайца е накит за глава, поставен в миналото на младите булки. За да допълним отговора, предлагам да видите и чуете ето това интервю с самодейки от село Божурица, община Долна Митрополия. Това се казва кайца. Когато жената, когато девойката се омъжва, тогава и слага тая кайца на главата и я носи 6 месеца. Да знае, че е омъжена, това тежи доста, но е носена. Само една ли е в селото? Единствена е в Божурица. Пред мен, изписани на листчета, са имената на зрителите, които през миналия месец се свързаха с нас
и дадоха верен отговор. По регламент, само един получава награда и за загадката от месец април това е Марияна Радкова от град Ловеч. Честито на Марияна, тя ще получи по пощата DVD-диск с народни песни и танци. А сега следва новата загадка. Ето какво ви питаме през май. Възрожденското жилищно строителство отразява всеобщия подем на българското общество. То преминава през три етапа. Първият от които от края на 18 до 30-те години на 19 век. Тогава възрожденската къща се появява предимно в планински райони, в няколко процъфтяващи български селища. От кое селище е тази къща? Отговорите ви очаквам на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на май. Стигнахме до момента, в който да поздравим именниците. А те са толкова много. На Гергьов ден всички с имената Георги, Галя, Гергана имат имен ден. Затова да сте честити, бъдете живи и здрави и дързайте. Финалното изпълнение за днес е за вас. От мен и екипа на Да сме живи, да сме здрави, довиждане до 11 май, когато ще почетем делото на светите братя Кирил и Методий. Георги Ботолипе, джанам Георги Ботолипе, Георги Ботолипе, три сълзи рони, Георги Ботолипе, едри сълзи рони, джанам, едри сълзи рони, едри сълзи рони на Георги дума, едри сълзи рони на Георги дума. Катуша ми вървиш на бойното поле, Катуша ми вървиш на бойното поле. Меко го оставиш, Георги, меко го оставяш, меко го оставяш, за тебе държаля, меко го оставяш, за тебе държаля. Тебе те оставям, либе, тебе те оставям, тебе те оставям, при двете майки, при двете майки, при мойта и твойта.